Благодарим на организация TELA. Thank you, TELA, for your presentation. And now I want to invite Serbia. Сега ще поканя колегите от Сърбия, от училището за глухи деца, from the School for Deaf Children. Unfortunately, our colleague Dragana, she lost her voice, and Elena will help her. Only the voice. Съжаление, Драгана малко настинала и се загуби гласа, но Елена ще й помага. This is the presentation of the school recording for students with hearing and speech disabilities, 11 May in Jagodina. Тази презентация е от името на училището, което е с пансион, за ученици, които имат слухови и говорови увреждания, 11 май, Jagodina. And it is a state school financed by the Minister of Education of the Republic of Serbia. Това е държавно училище, което се финансира от Министерството на образованието на Сърбия. The presentation focuses on the professional orientation and career guidance to avoid even discrimination. Тази презентация се фокусира върху професионалната ориентация и насочването към кариери в училището, за да се избегне дискриминация. The school is situated in the city of Jagodina, that is small, not so big city, 100 and approximately 50 kilometers south of Belgrade. Jagodina е градче, разположено в Сърбия на 136 км на юг от Белград, на река. The school is one of the oldest state special education institutions, in Serbia. Нашето училище е едно от най-старите специални училища в Сърбия. It was founded in 1928. Основано през 1928 година. And they are offering services in the field of, I think it is radio, and because of the association for people with visual impairments. And it is written that they are offering services of kindergarten, of primary school, secondary school, and vocational and professional training. Училището предлага услуги, свързани с деца на различни възрасти, и това са детска градина, начално училище, средно училище, както и насочване към кариери и обучение за различни професии. And the professional and vocational training is for bakery, for bookbinder, and for hairdresser. И тяхното професионално обучение е за хлебопекар, за подвързващ книги. Sorry, I'm going back. Така. Сега. И също за фризьор. And the next year they will also have a graphic designer. А от следващата година ще имат и графичен дизайн. What I will manage. Something too different. Okay, this is the bakery workshop. Това е обучение за хлебопекар. This is for a dresser. Това е за фризьори. And this is for bookbinder. Да, за подвързвачи на книги. This is some thoughts about the job occupation. Това са няколко мисли за различните професионални занятия. And the main focus is the importance of professional orientation and counseling of young people in this field.
Главният фокус е върху важността за професионална ориентация и съвети към младите хора. Because there are of course changes in our world, and today there are more opportunities for receiving a formal and informal education and training through the processes of lifelong learning. Понеже има големи промени в нашия свят на работа и също в трудовия пазар, затова се изисква по-динамичен подход и има много допълнителни възможности за lifelong learning, т.е. обучение през целия живот. The change. In reality, change in the world of occupation affect everyone, but of course for people with special needs or with disability, this is more impacting life. В действителност тези промени в света на работата засягат всички, но разбира се, за хората с увреждания това има много по-голям ефект върху техния живот. Also, it's important that also the change trend is impacting the professional orientation. И това също оказва влияние върху тяхната професионална ориентация. Sometimes it's not going. Technologies. Yes, it's not for me. As everyone knows. Professional orientation program starts in elementary school in Serbia. В Сърбия професионалните програми за ориентация започват още в началното училище. Because according to this law on basic education, the professional orientation program must start as an integrated part of school curriculum. Понеже поради закона за основното образование и възпитание, училищата в Сърбия са задължени да включат професионално ориентиране и програми за това като интегрална част от училищната програма. So that they are able to choose in a convinced way the next steps in their education, secondary school or professional. Така че децата да могат да изберат какво ще учат по-нататък по един доста убеден начин вече в гимназиалното си образование. And in order to monitor the individual preferences of students and their parents choosing the secondary school, the school forms a team of professional orientation. С цел да може да се наблюдават индивидуалните предпочитания на учениците и да се окаже помощ на учениците и техните родители, училището е създало един екип, който се занимава с тези проблеми. The professional orientation refers to development of students' readiness to acquire knowledge and experience about themselves and about the world of work. А професионалната ориентация се отнася към развитието на готовността на учениците да получат определени знания и опит за самите себе си и също за света на работа. The program is implemented in different teaching contexts and free activities. Програмата се прилага чрез различни обучителни съдържания и свободни дейности. Also when parents are involved. Също когато са включени и родителите. And during or through the participation of elementary school students in practical classes inside the vocational school. Да, оказва се също и участие на учениците в специални практически часове в училището за обучение. Tasks of professional orientation, so this is the side of a professional that work with students. They are counseling 8th grade students and their parents.
Задачи за професионалната ориентация в нашето училище. Първо нещо е индивидуално, професионално съветване на учениците в 8 клас и техните родители. They have a real encounter with different professions teachers. На тях им се дава възможност да видят от първо лице различните професии и обучение в нашето училище. Also cooperation with the occupational medicine to analyze the health condition of the student. А също има сътрудничество с медицинските служби с цел да бъде придобит медицински сертификат за записване в съответното училище. I'm going to a next slide. Yes, this is important because deaf and hard of hearing people are sensitive to noise and vibration as they cannot work in a noisy environment. На следващия слайд се показват вече ограниченията и проблемите за професионалната ориентация на ученици с слухови увреждания. Всички знаем, че те са много чувствителни към шумове и вибрации, затова те не могат да работят в шумни среди. Short parenthesis. I'm reading 2 lines and she is working 1 hour. Because I can read the big letters only. And there is an impossibility of communication for people with hearing impairments without a sign interpreter. Също има невъзможност за комуникация без човек, който възпроизвежда жестомимична реч. And of course there are difficulties in operation with engine and the sound of alarm are not heard for sure, and so they must pay attention to such occupation. Също невъзможността да чуят когато се включи алармата в случай на опасност. These are some materials the school prepared for the career guidance. Някои материали, които училището е приготвило за кариерно развитие. And there is a special law dedicated to career guidance in counseling strategy in the Republic of Serbia. And it is for the individual learning for employment needs or means developing the ability to find, keep and change job. Има специално законодателство в Сърбия, което дава възможността на индивидите да научат средствата за работодаване и да развият тяхната способност да намерят, задържат и сменят своята работа или пък да започнат да самоексплоатират, да работят самостоятелно. And such kind of skills enable the vertical or horizontal mobility of workers inside the labor market. Такива умения дават възможност за вертикална и хоризонтална подвижност на работниците на работния пазар. And she's suggesting me to go to the which are the obligation to employ a person with disabilities in Serbia. Every employee has the obligation to employ, to hire a person with disability after 24 months. I will do like this. Okay, better. Yes, from the day of the establishment of the company, which has at least 20 employees. Кой има задължението да използва работата на хора с увреждания? Всеки работодател има задължението да наема хора с увреждания след 24 месеца от деня на създаването на компанията. И това са компании, които имат поне 20 работници, 20 служители. And if the employee is hiring 20 till 49 employees, it needs to employ one person with disability. Ако работодателя
има 20 до 49 служителя, тогава трябва да наеме един човек с увреждане. And if he's employing 50 and more employees, is at least 2 persons with disability, but then every next 50 employees, we must add 1 person with disability. Ако работодателят има 50 или повече служители, трябва да наеме поне 2 служители с увреждане, но след това за всеки 50 служителя по един човек с увреждане. Yes, in Serbia, no institution has a complete database of persons with disabilities. В Сърбия нито една институция няма пълна база данни за хора с увреждания. Studies determines that there are approximately between 700,000 and 800,000 people with disabilities in Serbia. Има данни, че в Сърбия има между 700,000 хора с някакъв вид инвалидност. And approximately 300,000 are during or are living their working age years. От които 300,000, около 300,000 са в активна възраст. For the qualification, there are persons with all qualification registered in the National Employment Services. Що се отнася до квалификацията, има хора с всякакви квалификации, които са регистрирани от Националната служба за работодаване. Also, if there are a lot of persons that have this first certificate of elementary school without or that certificates a problem or insufficient qualification. Също така и хора, които имат сертификат за завършено основно образование, което показва, че има проблем с недостатъчна квалификация. So it's very difficult for a person with disability to find a job. Така че такъв човек с увреждане много трудно може да намери работа. So, yes, conclusion. Заключение. Conclusion. Finding point is the need to empower people with disability through psychosocial support and strengthening their self-efficacy and self-confidence. Проучванията показват, че има нужда да се даде възможност на хората с увреждания чрез психосоциална подкрепа и да се засили тяхната самоефикасност и тяхното самочувствие. And empowerment also refers to encouraging people with disability to develop knowledge and skills according to labor market needs. Такива хора трябва да бъдат окуражавани да развият знания и умения, които да отговарят на нуждите на трудовия пазар. And the measure and activities of professional rehabilitation are to raise the level of employability of people with disabilities. Мерките и активностите за професионална рехабилитация имат за цел да повдигнат нивото на способност за работа на хора с увреждания. Yes. Coordinated activities of professional must bring in the elementary school and career guidance, and also counseling in vocational school, must bring to join the world of work and live an independent and fulfilled life. Координираните дейности за професионално информиране в основното училище и ръководство по отношение на кариера и съвети трябва да направят така, че хората, мисли с увреждания, трябва да могат да живеят един независим и пълноценен живот. Since I have a voice, voilà.